4,5. Добре, супер. Само да сме здрави, ще дойдем. Много благодарим за поканата. Мерси. Чао, чао. Чудовището Беконе се бе Хубаво са ме свършили. И този всеки използва легендата да прави пари. Колко желаете да намалявам? Да стане хубава, нямаме търпение. И те ни каза да я пуснем дълга косичка, обаче тя вече искаме първо нещо малко така да я тръгне да се пооформи. Ама смисъл такъв, че вие няма как да пуснете дълга коса, ако често я подстригвате, да? Тя много бързо я расте. Викам, да сега да е късичка. Санкция за изстрелване на чудовището? Метални релси. Хайде, Джейн, мама, но трябва да намерим фалшивия звяр, да го разобличим и да докажем, че сме гении. Мисля, че не ще ми специално правят и извинявам. Нещо ме тук просто не съм виждала. Чуде се за какво е синият бутон. Привет. Само искам да видим да питам как е вегетарска. Чудовището ни покълна. Потърси лоста за отваряне. Кой е лостът за отваряне на устата? Супер. Знаеш как се сетих за едно местенце, ако все пак се чудиш, да учим Ваня. Тя има хубав хотел. Така ли? Ние имахме някаква резервация, много сме да отидем миналата петък вечер. Преди едни приятели там, някакъв идея. В смисъл беше ни безплатно. Так сме даже нямаме идея колко струва, нещо миналия уикенд имаше някаква промоция. Обаче... Нали ти казах, че военните ще дойдат да унищожат чудовището? Да, но има един проблем. Да, ще се извърна. Да, скъпо, да. Ама те нямате някакъв промоция, защото не завижда да уикенд имаше поне почти 50% намаление, нещо толкова ще да интернет. Специална цена. Да. Може някой път, ако пак има някакво събитие да отидем. Ако знам, че има промоция или нещо подобно. Да, това вече няма закрива хора. Добре. Добре, сега намерих за специализирани детски фризьори и постригване. Да. Те са вече трудно, но никой не се е държал толкова просто да постригване. Така че... Добре, никога не бих открили огън, където играят деца. Много пъти са ме казали там майка Божи на пиво на пазарка на външния басейн. Но нали не знаете ли съм щурките и така, верно, ако няма някакво намаление, не се струва. Помня да се знаят, чак от този си тръгва такова. Имаме нашето доказателство. Ще се видим в понеделник. Чао. Нов план. Вчера прескача над нас, а ние се изстрелваме нагоре в последния момент, без да се стремим край на чудовището и ще плуваме на воля
хип-хоп, който е група за възрастни деца. А някакви препоръки да ни дадете за бъдеща косичка, някаква специална грижа, ако трябва. Честно да ви кажа, за да расте по-бързо или за гъстота или какво имате предвид? Те хубава косичка да детска. Когато, например, добре се поддържа косата, като редовно подстригване и така нататък, няма никакви проблеми. В смисъл, тя е още малка за някакви такива балсами или нещо от това род. Не, така си мисля. Може, защото нито и се заплита, нали, така косичката да не може да се среши или пък нещо. Аз мисля, че няма никакви проблеми тя с косичката. Имаме доказателство, че Петерото няма чудовища. Ако тръгнем да пускаме дълга коса, как можем да го постигнем това? Като почнете да връзвате косата, защото така като се скъсява, тя няма как, нали, да израсте. Да. Я да видим тук какво има. Ау, къде е кучето? Я да видим къде е кучето, къде е Бао-Бао? Къде е Бао-Бао? Как прави Бао-Бао? Кучето какво каза му? Да. А котенцето? Как казва Рита? Как казва котето? Вече Лора много ви хареса. Да. Явно харесвате големи играчки. Къде ли имаш съжива? И мама ли харесва големи играчки? Само, че не трябва да погледам къща. Да ви да пилете са. Виж, има хип-хоп, който е група за възрастни деца. Лесно, има разнороден танцов стрит стил и отлично настроение. Как да ходят на танци. Стой тук. Я да види. Затвори очичките, как спинкаш. Я ми покажи как спинкаш. Та не го говоря. Нани. Как спинка, детето? Вау, каква си хубава. Хубава ли е принцеска? Петър, хубава ли? Да. Мама какво казва за едно бебе? Защото това бебе е много послушно, не е въобще бебе. Голяма, сваска, принцеса. Това е тъмната страна, Сока. Чудовите са все по-близо. Сега. На колко точно? 15 месеца. Господин директор, Всички тези гречки, те са капачки и са хит да са и толкова много интересни. новите си униформи. Не, ще направим и ние. Не трябва да се видим на капачките. Да. Ще се научи да ги видите.
Какво стана? Пада ли косичка? Да, пада на Петър косичката. Между другото, нещо къде? После ще изчистим. Я да видим. Я пусни. Така, браво. Тя има такива завъртяни, нали, смисъл, когато си седи на определена страна. Да. И е хубаво, като я измиете, да я завъртате необратно, че пък да не свиква постоянно само на една страна, че после пък много трудно ще свикне да се обръща. Разбирате ли? Да. Защото тя така е като растеж, нали? Да. Измивате косата и докато сушите, завъртате в обратната посока, за да може да хем, нали, да свиква още от сега. Хем да не стават сливи тук. Точно така. И да не свиква да се цепи само в една посока. Я да видим кой го сърди на след. Чакай, че ръката е цялата в косми. И бузите са в косми. Добре. Това е пилето. Браво! Гледай каква си сладорана сладка. И усмихната. Като след басейна трябва наобратно да се рисуваме. Да. Само да запомня на къде е наобратно. То си личи, в смисъл такъв, че просто самия косъм има някакво завършване и като видите на къде отива, тя ще е къдрава. Да. Всъщност сега започна. Чуплива може би ще. Да. Чак къдравинява. Много хубава Красиво е сладка. това. Сестра ми е чуплива, косата на баба ми много е чуплива по дълга. Това не знам дали ще ви го дадем, но ще опитаме. Само малко, я виж. Няма да, тя обича. Да, Обича, да. Правилно. 100% като ходите на басейн, сушите там косата, според мен. Надали. Я да видим. Лече хубаво. Лече хубаво, момиче. Я покажи ръцете. Дай да видя ръцете, Петра. Дай да видя ръцете ти. Браво. Дай друга. Браво. Браво. Да. Така ще чистиме хубавите ръкавчета и ръчичката ще има косми по нея. Да, мама и тате трябва да се чувстваш щастливи такова добро дете. Да. Като изключваме и всичко слагаш в устата. Да. Насипваш се. Дай ръката. Не в след. Чакай, дай ръката. Покажи ми ръката. Браво. Супер. Какво е студена тая ръчица? Добре ли, Петра? Дай сега да пуснем моите пръщи да изсушиме косата. Искаш ли? Петра? Браво. Ти направи си страхотна. Я да направим пак. Гледи бузките. Я от тая страна. Я да видя вратлето. Не вратлето. И хубавото е, нали, да пуснете косата, защото вижте какво става. Самия растеж отива нагоре. Просто самия косъм се качва, нали, нагоре. То като се стреши надолу, се застава. Обаче, последствие тя ще... Я да видя. Това не е в устата. Това не е в устата. Да, това не е в устата. Дай сега да го махнем. Искаш ли? Дай да изчистиме ръкавите. Да пазиме бутилката, да изчистиме ръкавите и после ти я давам. Добре, аз държа. Да, мисля, тук, нали, може да ги скъсявате тея, но отзад да пускате да расте, за да има дължина, нали, да не е... Да.
Така че нали е хубаво за коса, като ядем и лицето като ви се открие. Добре. Изправи гърба. Така. Браво. Дай да махаме сега това. Дай тая ръка. Къде е другата ръка? Ето я другата ръка. Леле, имам и косми паднали. Дай да ти помогна сега да слезеш. Айде, дигай кръчета. Браво. Така, Ческа, я да те видя.